да се помолим. За мира на целия свят, за благостоянието на светите Божии, за Господи, за просвещение на Григорий, за честното свещенство, за дяконото за целия църковен на Господа да се помолим. За благочестивие и Христолюбив наш народ, и за войството му на Господа да се помолим. Господи, за да се отсили нашето действието и слизането на Светия Дух на Господа да се помолим. Господи, помилуй. За да се народно православието и благословението Йорданово на Господа да се помолим. За да бъде сатаната по-скоро сразен под нашите нозе и за да бъде разбито всяко лукаво намерение насочено срещу нас, на Господа да се помолим. За да ни избави Господ от всяко нападение и и да ни направи достойни за обещаните Бога, на Господа да се помолим. За да се просветим за светлината на познанието и благочестието, чрез слизането на Светия Дух, на Господа да се помолим. Като поменем заедно всички свети и пресветата, пречистата, преблагословена, славна наша Владичица Богородица и Преснодева Мария, нека сами себе си един други го и целият си живот на Христа Бога да отдадем. Тебе, Господи! Защото на Тебе подобава всяка слава, чест и поклонение, на Отца и Сина и Светия Дух, сега и винаги во веки веков. Амин. Премъдно се стане прави да слушаме Святото Евангелие. Мира Христина И духови Твоего. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. И когато е да се отгробате ви така видяли на славят небесата, Духът му духовната слиза върху него. И глас видя в небесата, чисти моето славите, Господа е моето благоволение. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Велик си Ти, Господи, който дела небесна си милостен Твоите чудеса. Велик си Ти, Господи, небесна свет Твоите чудеса. Велик си Ти, Господи, и чудеса Твоите дела, нямам доказа, че добре възпрем Твоите чудеса. Сам Ти, човеколюбивица, да дойде сега чрез слизането на Светия Твой Дух да освети тая вода. Амин. Сам Ти, човеколюбиви цари, сега дойди чрез слизането на Светия Твой Дух и освети тази вода. Сам Ти, човеколюбиви цари, сега дойди чрез Светия Твой Дух и освети тая вода. Сам Ти, човеколюбиви, дойди чрез Светия Твой Дух да освети тази вода. Твою да не грешдаю, слуша Тебе, Господи, троическое явися поклонение. Родителя Бога свидетелствуваше Тебе, Богороден народ, я Сина именуя, и Дух виде голубине, известуваше словесе утверждение. Явлейся, Христе Боже, и мир просвещай, слава Тебе. Спаси Боже народа си и благослови наследството си. Амин. Спаси Боже народа си и благослови наследството си. Амин. Спаси Боже народа си и благослови наследството си. Амин. Спаси Боже народа си и благослови наследството си. Амин. По молитвите на светите наши отци, Господи Исусе Христе, Боже наш, помилвай нас. Амин. Амин.
예. 더 덮고, 안 덮고.